Net Plus. Качеството, което очаквахте. Над 1000 ще бъдат участниците в традиционните за Петрич танчинарски игри, които се провеждат в първия ден на новата година. Предстоящото издание на игрите ще има променен начален час – 12 часа, за да имат възможност групите да обходят кварталите преди да излязат на сцената. Това беше решено на проведена снощи работна среща. Представители на полицията стиковаха с ръководителите на групите маршрутите за пристигане до улица Цар Борис III, откъдето започва дефилето до сградата на общината, където е и сцената за изява. Няма да има промяна в регламента. Ще се оценяват отново маски, персонажи, русали и адети. Всяка станчинарска група ще разполага с време до 20 минути за своето представяне. Ръководителите на групите поставиха този път на дневен ред нуждата от актуализиране на средствата за подпомагане на организационната дейност, защото цялостната подготовка изисква много пари. Моята група е една от най-малките групи и бих казала, че парите не достигат, защото започваме само от това, че всичко е в по-голям процент на поднаем, взема се поднаем и наистина не стигат парите. За другите групи, по-голями, повече хора, отговорност. Най-малкото тук става въпрос за отговорност. Една отговорност е свързана с финанси, за да протече по-добре. Има ли повече пари? Нали, само организационно протичат по-добре нещата. Кое е най-скъпото в подготовката на групите, най-разходното перо? Най-разходното, по принцип, което е, са ни зурните, носите, които ги взимаме под най-. И вече започваме с другите неща. Една маска да се направи, една обикновена, тя струва от 150 лева нагоре. Значи ако направиш 20 маски, нека да ги смятаме колко пари правят. Значи не са само маски. Това са много разходи за една група да се направи. Значи казвам група от 350 човека, е голям разход. Да направиш, да обличаш тези 350 човека. Да ги заделиш по 20 лева на човек са много пари. Пак по същия начин. Зурните ни са 2500 лева всяка група. Ние получаваме от общината по 1500 лева. Колко ще искате да се актуализира? Сега ще направите разчет, план, сметка? Поне 2000 лева. Защото до сега ни даваха около 1200. Мисля, че поне за моята група. Съответно, по-големите групи, за тях по-голям бюджет ще е по-добре, но пък и нека пощадим и общината малко. Аз мисля, че и 2000 са малко, то и 2500 са много малко, защото само зурните плащаме 2500. Имаме разходи. Разходи са много голями. Една цяла група, като 4-5 групи, да кажем масовото, които са по-голями от нас, наистина разходи са много голями. Само 30 момичета, по 20 лева женските носи, само там са 600 лева. Ръководителите приеха предложението на представители на община Петрич да изготвят финансов разчет за разходите при подготовката на групите за игрите и да го представят в срок до 16 декември. После ще бъде проведена повторна работна среща, на която ръководителите настояха да присъства кмета на общината и представители на комисиите към Общинския съвет, които излизат със становища за средствата от общинския бюджет, които се отпускат за станчинарските игри. И на станчинарските игри на 1 януари, освен класиране на първите три места, ще бъдат дадени 6 индивидуални награди за най-добра маска, за най-добър персонаж, за най-добро представяне на русалийски игри, за обреди и обичаи, за най-малък и най-възрастен участник. Net Plus. Качеството, което очаквахте.